Българска медия искам да се обърна към министъра на вътрешните работи. Господин министър, отминаха 3 месеца от проверката, дето Добри и Баладжанов биха моите 2 деца. Искам да се вземат по-набързо мерките, да се отстранят от работа, защото 3 месеца отминаха, Добри беше отстранен, сега е вече пак на работа. Знаеме, че има болнични, това нас не интересуват, но искам да вземете малко по-реактивни мерки, Добри и Баладжанов да бъдат отстранени от работа. Имаме подписки от наши махали тук в град Сандански за протести. Ако не се заемат мерките по-набързо, ще правим още много протести тук пред това управление. Тези 2 полицаи искаме да се махнат от работа. Нашия град е курортен, не искаме да има такива полицаи, дето малтретират невинни и непълнолетни деца. Без да нарушаваме обществения ред на мирен протест. Ще стачкуваме до край, докато не разбере цяла България. Това е пред полицията в Сандански. Местните искат оставка на полицаите, които бият техните деца. Нема 15 годишно те да е болно дете, те да го бият така. Задържай го, ости го. Вики родителите, ги дойдеме тук, ти таковаме там. Родители имат младете, да викнат родителите, а не да го бият като... Тук писахме неделя вечерта. Аз съм Димитър Иванов, на 39 години съм. Моите деца преди 15 дена беха бити от Баладжанов беха.